Частични сухопътни набези в ивицата Газа. Обстрелът на Израел продължава. Армията съобщава за ликвидирани бойци на терористичната организация. Подготовката за сухопътната атака продължава. На този фон хуманитарната криза се задълбочава. Не спират и опитите българските граждани в Газа да бъдат изведени от зоната на конфликта. Още за хода на войната ще говорим сега с Мариан Каргьозов, който е експерт по темата с Близкия изток. Имаме готовност в разговора да включим и Йонатан Фархи от Тел Авив. Но първо казваме добро утро на господин Каргьозов. Здравейте. Добро утро. И от новините това, което чухме, двама израелски граждани вече са освободени. Това означава ли, че вървим към приключване на този конфликт? Има ли някакво примирие? Какво да очакваме? Какъв е хода на тази война? Израел-палестинският конфликт е от 1947 година насам. Нито имаме трайно решение на ивицата Газа, нито има трайно решение за западния бряг на река Йордан, който продължава да е под израелски контрол, под израелска окупация. Нито има трайно решение на въпроса за заложниците. Бомбардировките продължават. Няма решение на въпроса за палестинските бежанци, които са в съседните арабски страни, в Йордания, в Ливан, в Сирия. Така че за решение на конфликта е много-много далеч да се говори. От тук нататък обаче как може да се развива войната? Може ли да си говорим и всъщност все повече задаваме този въпрос за разрастването на конфликта, за влизането в този конфликт на други страни? Трябва да кажем, че израелската доктрина военна до момента беше да не се позволява твърде продължителен конфликт, тъй като Израел не разполага с ресурсите да води такъв конфликт на много фронтове дълго време. В момента обаче забелязваме, имаше проучване на израелския вестник Маариф, което показва, че премиера Нетаняху би спечелил 19 депутати на предстоящи избори. В момента неговата парламентарна група има 32. Тоест, той би претърпял доста чувствителна загуба заради това, което се случи в Израел, заради терористичното нападение. В този смисъл за премиера Нетаняху продължаване на военните действия е начин за спасяване на собствения му имидж и той има политически стимул, казват израелските наблюдатели. Военната операция да продължава. Освен това, военните способности на Хамас не са твърде много засегнати от въздушните удари, най-вероятно, поради което и Израел смята, че трябва да се проведе сухопътна операция, която обаче е свързана едновременно с много рискове за израелската армия и едновременно с ужасяващите страдания за цивилното население, което виждаме, защото подготовката на сухопътната операция са всички тези бомбардировки. А може ли тази сухопътна атака да се забави заради заложниците и как се обяснявате тези частични набези, които са в Газа? Имаше израелски войници, които са влезли за да търсят заложници. Съобщава се и за убити войници на Хамас. Първоначалните изявления на израелските официални лица, доколкото ги проследих, включително на Йоав Галант, военния министър, бяха, че заложниците няма да откажат Израел от провеждането на сухопътна операция. Ще си позволи ли господин Карагьозов Хизбула да влезе във война с Израел, защото Нетаняху предупреди, че това ще е най-голямата грешка на Хизбула, ако опитат подобно нещо? Хизбула е едновременно и военна организация и политическа партия. Тя има свои отговорности в ливанския политически живот и да за момента, може би ви прави впечатление, не сме видяли нито едно изказване на лидера на Хизбула, шейх Хасан Насрала, което означава, че той по този начин си запазва пространство за маневриране и поле за действие. За момента няма по-голяма ескалация от обичайните размени на обстрели между Израел и Хизбула, които бихме могли да наречем стандартни. Има ли как да има временно спиране на огъня, нещо, за което призова Европейският съюз и върховният представител на Европейския съюз по въпросите със сигурността и външна политика Жозе Борел каза, нека да има такова прекратяване, за да има хуманитарен коридор, който иска да се евакуира? Този въпрос трябва да бъде зададен на израелското правителство. Смятате, че те на този израелската етап... бомбардировачна авиация е тази, която в момента бомбардира Газа. Чухте, основните притеснения са, че не знаят хората как ще продължи този конфликт. Чуват за това, че може някой друг да се включи в този конфликт. Казват, Америка са тук около нас. Това хубаво или лошо е, господин Карагьозов?
Първо трябва да отбележим няколко неща, че същата психологическа травма, дори и още по-голяма, важи и за жителите на Газа. Тя не е само за заложниците. Децата, родени през 2005 година в Газа, са преживели няколко израелски военни операции. Те бяха на израелската стратегия по това време, се наричаше косене на тревата. Циничният израз за това на всеки няколко години Газа да бъде бомбардирана. Така че психологическите травми са за заложниците, за жертвите на терористичното нападение в Израел, техните близки, но и за 2 милиона души в Газа. За момента американското присъствие в региона на Близкия изток едновременно гарантира пълна подкрепа за Израел, изпращането на две авианосни групи, два самолетоносача, но също така е и някакъв сигнал към останалите участници за ограничаване на конфликта, за нежеланието на Вашингтон. Т.е. това е по-скоро сигнал, насочен към сдържане на други фактори. Но трябва да го кажем много ясно. Конфликта в Газа и в Израел, палестински конфликт, няма военно решение. Какво ще стане, ако има сухопътна операция в Газа? Ще загинат още цивилни? Какво означава унищожаване на Хамас? Кой ще управлява Газа след това? Ще дойдат по-радикални групи? Няма да дойдат по-радикални групи. Израел ще вземе Газа под тоталния си военен, политически, административен, съдебен контрол, или няма да това да се случи. Какво ще се случи с хората, които са в Газа? Те ще останат в Газа или виждаме, че Египет или други арабски страни няма да приемат 2 милиона палестинци от Газа да отидат на тяхна територия. Така че всеки ден на продължаване на конфликта носи допълнителни страдания, основно за цивилното население, и конфликта няма военно решение. Дори да има успешна, каквото и да означава успешна военна операция наземна в Газа, това няма да реши проблема с Западния бряг, няма да реши цялостните проблеми, за които започнахме, на комплекса проблеми, които всъщност съставляват израело-палестинския конфликт, за бежанците, за Йерусалим и така нататък. Така че трябва да се търси политическо решение, трябва да се търси дипломатическо решение. Тази връзка, господин Карагьозов, може ли настроенията към Израел да се обърнат и по-скоро да се предизвика негативна реакция към Израел за действията, които предприема, за мощните обстрели към ивицата Газа, за едно евентуално сухопътно настъпление, и настроенията да се обърнат в негативна посока за това, че ударът от среща е много по-силен, отколкото, да кажем, Хамас направиха тази терористична атака, защото чухме и Ердоган, който казва, че Израел действат като терористична организация. Това е така, както казвахте. В началото на трагичния 7 октомври симпатиите на световното обществено мнение, разбира се, бяха на страната на Израел, и всички достатъчно остро и категорично осъдиха, включително и арабски държави, осъдиха нападението на Хамас. След това обаче дойде удара срещу болницата в Газа, 800 загинали, след това дойде непропорционалната, това е термина, който международното право използва, непропорционалната употреба на сила от страна на Израел. Извършването на едно военно престъпление срещу цивилни, атаката от страна на Хамас, не е оправдание за извършване на последващи военни престъпления, спирането на тока, спирането на водата, бомбардировките на цивилни, бомбардировките на обекти на ООН, бомбардировките на училища. Така че виждаме, че и в редица западни страни имаше големи протести през уикенда срещу израелската политика. Световното обществено мнение по-скоро винаги е настроено с симпатии към този, който е жертвата. Можем ли да видим отново това, така да кажа, замразяване на конфликта и стопиране на всички тези действия? И колко важна е ролята на всички, които отидоха до Израел? Джо Байден, премиерът на Великобритания, сега знаем за президентът на Франция Емануел Макрон, за Нидерландия. Всички тези лидери, които отиват в Израел, каква е тяхната роля? Да станат този посредник за дипломатическият развой на събитията ли? Аз мисля, че замразяването на конфликта трае толкова, доколкото когато леда се разтопи, конфликтът отново се подновява. Това не е, казахме, трайното решение. Конфликтите е добре да бъдат решавани
по дипломатичен път в същността си, а не просто дали може 50 години и повече не са се решили, някак си изглежда немислимо. За момента наистина обаче замразяване изглежда по-добрия вариант, отколкото продължаване на кръвопролитията, а пък голяма част от тези посещения, които вие споменахте, там твърде малко се говореше за дипломация и за замразяване на конфликта, струва ми се. Повече за хуманитарната криза, която се случи. Повече, поне от страна на американските представители, на господин Антони Блинкен, държавния секретар, на секретаря по отбраната Лойд Остин и на президента Байден, чухме по-скоро безусловна подкрепа за Израел. Господин Карагьозов, кое може да се окаже червената точка, онова, което може да доведе още до по-голяма ескалация на този конфликт? При военните конфликти риска нещо да се обърка е много голям. Може тези обстрели между Израел и Хизбула, които нарекохме стандартни, може някой от тези обстрели да нанесе повече жертви или повече поражения, които да тласнат една спирала, един затворен кръг на насилие. Видяхме, че Израел бомбардира цели в Сирия, в Ливан, в Египет, извърши операции на Западния бряг. Всичко това може да предизвика избухване на напрежение на Западния бряг. Там проблемите има достатъчно много. Извършват се рейдове на израелската армия, които арестуват палестинци. Тлее недоволство от години. Така че това недоволство би могло да избухне. Изобщо в тази толкова напрегната ситуация говорим за едно буре с барут, и даже барутът е разпиляно около бурето, така че дори и малки искри могат да подпалят. За момента ми се струва, че риск от пълномащабна война между Хизбула и Израел, между Иран и Израел е по-скоро нисък, но не можем да знаем дали някакви непремерени действия няма да тласнат да го отключат. Да. Благодарим ви много за този разговор.